Доброто се посвети у нас в 9 сутринта. Редовните парламентарни заседания на новите депутати започват от днес. Народните представители ще се съберат в 10 часа отново в сградата на площад Народно събрание. В проектопрограмата на парламентаристите са записани три основни точки. Създаването на временна комисия за ревизия на изразходваните средства за последните 4 години от Министерския съвет, държавните органи и дружествата с повече от 50 на 100 държавно участие. На фокус е националният план за възстановяване и устойчивост, който новото правителство трябва да представи пред Европейската комисия до края на месец април. По темата депутатите искат изслушване на премиера в оставка Бойко Борисов. Той обаче излезе в отпуск, за да подготви проекто кабинета на ГЕРБ, който трябва да предложи, след като получи мандат за това от президента. Борисов заръча на Томислав Дончев да го замести. Все още разговори за подкрепа на правителството с мандата на Има такъв народ не са водени. Това заявиха пред БНТ депутатът от Изправи се мутри вън Арман Бабикян и заместник-председателят на парламентарната група на БСП за България Христо Проданов. Двамата коментираха каква подкрепа биха дали партиите им за кабинет с мандат на Слави Трифонов. Според Бабикян, промяна в изборния кодекс в посока по-голяма прозрачност на провеждането на изборите би трябвало да събере голяма подкрепа в Народното събрание. Това, което ще подкрепим, ние определени политики, които преди това сме заложили в нашата предизборна кампания. Отстоявали сме ги и в предишното Народно събрание. И ако има такива предложения от страна на втората партия, тогава ние бихме подкрепили определени политически позиции и действия от тяхна страна. Може би е положителен дори факта, че има амбиция това да се случи сега в началото на мандата на това Народно събрание, за да няма това субективно усещане, че някой си прави закон според себе си. И как няма да има отново такива спекулации? Кой гарант, че няма да се случи така, че да се напишат едни правила за изгода някому? Няма как да има изгода за 5 от 6 партии. Чак пък толкова. Една от приоритетните задачи пред новото правителство ще бъде и назначаването на национален оперативен щаб за борба с разпространението на коронавируса у нас, след като вчера настоящият беше разформирован. Пред БНТ Евгения Алексиева от парламентарната група на ГЕРБ СДС обясни решението с факта, че новото правителство, което и да е то, може да не иска да има такъв оперативен щаб. Според председателя на Българския лекарски съюз Иван Маджаров обаче такова оперативно звено трябва да бъде създадено максимално бързо. Предстои да видим какво правителство ще бъде предложено, избрано и оттам нататък да видим какви приоритети, какви политики ще защитава това правителство и съответно дали ще иска да има такъв оперативен, национален оперативен щаб, дали ще предложи нещо друго. Мисля, че много от формациите, които в момента са в парламента, дори не признаваха и ковида. В щаба са включени различни експерти. Там се правят и математически модели, там наблюдават се процесите на терен в самите болници. Знаете, че имахме представител и от Българския лекарски съюз, който пък даваше информация как стоят нещата в извънболничната помощ. Мисля се, че ако временно Министерството на здравеопазването се заеме с тази задача, то трябва да е за кратко и максимално бързо отново да имаме оперативна структура, която да предлага решения. Очаквайте на живо от 10 часа брифинг на Националния оперативен щаб с информация за епидемичната обстановка у нас. А от днес отпадат ограничения, наложени заради разпространението на коронавируса в страната. Врати отварят магазините, които са на територията на големи търговски центрове и молове. Това е и денят, в който под условие ще отворят и казината, и игралните зали. И при тях това ще стане при 50% от целия им капацитет. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас, излекуваните отново са повече от новозаразените за последните 24 часа. Малко над 2100 са новите случаи на COVID-19 в страната или това са близо 15% от направените над 14700 теста. Излекувани са близо 3400 души, общо 9523 пациенти с коронавирус остават в болница. От тях 811 са в интензивни отделения. 108 души са изгубили битката с COVID-19. Ваксинираните през последното денонощие са почти 15 000 души.
Междувременно от Здравното министерство съобщиха, че в България са пристигнали още 14 400 дози от ваксината на Джонсън и Джонсън. Те няма да бъдат разпределени за имунизация преди решение на Националния вакцинационен щаб и ще останат в склада на Булбио. Експертите очакват решение на Европейската агенция по лекарствата за безопасността на тази ваксина. Проверяват се няколко случаи на тромбози в САЩ и дали тяхната поява има връзка с тази ваксина. Следващата доставка на ваксини срещу COVID-19 у нас се очаква от производителя Moderna. 38 400 дози ще пристигнат в страната в неделя. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди и прогнозата за времето с Павлета Дръзийска.